човек попитай ти, ще се почувства окрилен, сърцето му ще се разтопи. На човека колко трябва, минутка радост от внимание, и съзнанието му грабва със своето очарование. След скандал да се погледнем в очите с тези, които съдим, до тях кротко да поседнем. Прости, приятели да бъдем. Как е минал твоя ден? Близък човек попитай ти, ще се почувства окрилен, сърцето му ще се разтопи. На човека колко трябва, минутка радост от внимание, и съзнанието му грабва със своето очарование. След скандал да се погледнем в очите с тези, които съдим, до тях кротко да поседнем. Прости, приятели да бъдем. Как е минал твоя ден? Близък човек попитай ти, ще се почувства окрилен, сърцето му ще се разтопи. На човека колко трябва, минутка радост от внимание, и съзнанието му грабва със своето очарование. Как е минал твоя ден? Близък човек попитай ти, ще се почувства окрилен, сърцето му ще се разтопи. На човека колко трябва, минутка радост от внимание, и съзнанието му грабва със своето очарование. До тях кротко да поседнем. Прости, приятели